тази година от фирма Агроном ще предложат на земеделските стопани семена с ново поколение генетика. Наше нови предложения се заключават по-скоро в новите моменти, които ни може да предложим на българския земеделски производител. Освен ноу-хауто, т.е. чистата генетика, която ние предлагаме, ние предлагаме и технологии за отглеждането на нашите сортове с цел по-добър краен резултат. Целта е земеделските производители да постигнат по-добри доходи от дейността си на единица площ. Ние разработваме и вече на пазара ще започнем да пускаме и нова генетика, ново поколение генетика, която е с комплексна устойчивост, каквато имало до сега винаги, но с доста по-високи добиви. Компанията отчита по-добри резултати през изминалата година, което показва, че продуктите й се приемат добре от земеделските производители не само у нас. 5 сорта българска пшеница вече са регистрирани и в Румъния, където намират добър прием, защото местните фермери отдавна не разчитат само на високи добиви, а търсят и добро качество на зърното. Освен това, от Агроном работят за райониране на българските сортове пшеница у нас, така че стопаните да могат да получат възможно най-подходящите сортове в комбинация с последните технологии. Повече информация за българската селекция на Агроном намерете на сайта agronom.bg и на телефон 0878 601 035.